Ние сме най-бедната държава в Европейския съюз. Ние ли сме си виновни за това? Разбира се. Не са политиците. Те политиците ги избираме ние, да не ги избира някой друг. Дори човек, който в момента, примерно, да работи на минимална работна заплата, с желание, може да постигне много неща. Дори да си изпуснал момента, примерно, да си вземеш образованието, примерно, като си бил на 18-19 години, и на 40 години може да се запишеш на курси. Преквалифицирай се. Отиди, работи нещо, което всъщност в момента се търси. Защото, примерно, ти си пастир. Ма те пастири в момента не се търсят, защото няма животни. Хубаво де, какво ще кажеш тогава? Да спреш да си пастир и да станеш, примерно, QA. Звучи много странно, но е възможно. По-голямата част от бедните хора конкретно, те не искат да правят нищо. Те искат да разчитат на някой да ги храни. Докато не започнеш да мислиш, че всъщност всичко зависи единствено и само от теб. Айде хубаво, окей, не зависи слънцето дали ще изгрее от изток или от запад, но по-голямата част от нещата зависят от теб.